Само за 3 секунди, дори опорити, 10-годишни петна могат лесно да бъдат премахнати. Този патентован почистващ препарат за смесители е разработен съвместно от Унгарската академия на науките и Технологичния университет в Будапеща и е официално препоръчан от Европейския съюз. Независимо дали става въпрос за жълти петна по плочки или конденс по стъклени врати на банята, една бутилка може да почисти тоалетни, душове, смесители и стъклени повърхности. Този почистващ препарат е 10 пъти по-мощен от традиционните продукти. Няма нужда от многократно търкане или изплакване. Просто напръскайте и избършете за искрещо чист резултат, спестявайки до 80% от времето и разходите за почистване годишно. Той няма да повреди плочки, смесители или гладки повърхности и е безопасен дори за семейства с бебета и малки деца, тъй като не съдържа консерванти и има само освежаващ аромат на портокал и мента. Много хора може би никога не са чували за него, но ако банята ви не е почиствана от 3 месеца, наистина трябва да опитате този невероятен почистващ препарат. Леко пръскане мигновено разгражда замърсяванията по стъклени врати на душове и тоалетни, като ефективно премахва опорити аваровик и сапунени отлагания, цялата баня ще бъде изпълнена със свеж аромат и дори петната ще изчезнат напълно.